Здравейте на всички, аз съм Стефан Колев, създателят на новият канал и първият клип от него на реалния живот. И разбира се, нека да пуснем интрото. Едно, две, три, ай! Това първо видео не знаех точно какво да правя. И затова ми светна една тема и си казах: добре, трябва да направя клип, с който някакси да ви вдигна адреналина. И си казах: нека да говорим за расизма. Както знаете, аз съм в Германия, има супер много расизъм в училищата, защото немците са свикнали да има всякакви такива. А с българите няма толкова голям проблем, защото те не са ни някакъв, ние не правим хич някакъв голем проблем. Общото расизъм е с тези от Турция, от Ирак, Иран, нали знаете за кои говоря. Но като се замислиш, скъпи приятели, те изобщо не са лоши деца, защото те не са виновни, че всички от Ирак, от Иран, от нали, Турция, нали знаете откъде, се случват такива неща, бомби и такива нали, неща. Те изобщо не са виновни и даже не би трябвало да хората да не ги харесват, да не се държат сега добре, че другите хора са такива. Според мен не трябва да е така. Но разбира се, всеки си има различно мислене, скъпи приятели. Така че, да. Другото, което щях да кажа е, че те са едни от най-добрите и топли хора, децата, разбира се. Според мен децата, поне аз не съм видял някой голям от тук да се държи нали, малко по-добре, но няма значение. Децата тук ще ти дадат, ще ти послужат, особено от тези от Ирак и от Иран, другите даже няма да ти помогнат. Например, точно когато си казах, трябва да си купа нови слушалки и отидох даже, които вече ви показах в другият канал, който ще го има долу в описанието. Ви казах, че съм си жал, че трябва да си купа нови слушалки пред тях, те искаха да ми изпратят до нас. Даже аз не съм ги карал да ми изпратят. Аз си тръгвах и той каза на немски, че ще дойде да ми изпрати. И аз казах, добре, няма проблем, ела. И така, аз му казах, че трябва да си купа нови слушалки, защото тези, както виждате, вече са... работят си перфектно, просто това се маха и исках да си взема някакви нови, нали? И, как да кажа, отидохме, нали, тръгвахме към нас. И аз си казах, че трябва да купаме слушалки. И той имаше много вида слушалки. Като мен той има някакъв такъв на слушалки. И ми изважда едни черни слушалки и казва, за тебе са. Нали, вземи ги, не си давай парите, използвай те, аз ти ги подарявам. И аз казвам, за мен, защо? Пази си ги ти. Не ми ставаха на телефона, а и ми беше малко странно да ги, нали, да ги взема. Но аз върнах му ги, разбира се. И това показва колко са тук ли добри хора. Артизмът не е хубаво нещо, защото има хора, които са невинни в това, което правят. И не, че невинни, просто, че другите го правят, не значи, че всички са такива. Например, аз познавам хора от Ирак, Иран, тези страни, които не са лоши, които са добри хора, които ще ти помогнат, да, знаят, че ви услужат с нещо и още са доста добри хора, но повечето, разбира се, са такива, които не трябва да се държат така и според мен не е хубаво заради едните и другите да страдат, да хората да не ги харесват заради едни хора и да, разбирате ме какво искам да ви кажа. Расизмът е лошо нещо. Като не харесвате една държава, просто да знаете, че като не харесвате една държава, не значи, че един като е такъв, не значи, че всички са такива. Например, да кажем за кой? Не знам. Да кажем за някой, който е лош човек и вие не го харесвате. Обаче има деца, които са добри и се държат добре с тебе. Не знам, че трябва да ги... Не знам, да ги отхвърляте, да общувате с тях. Защото те все пак са деца. Ако вие сте от тази държава и не сте направили нищо с вашето семейство и някой се държи така, не иска да общува с вас, не ви харесва, ще ви направи най-гадното, а ви мисли най-гадното, няма да ви е приятно, защото знаете, че вие не сте направили абсолютно нищо, те са на същото място
И се чудят защо ние не ги харесваме. Проблема е, че те правят много глупости и там бомби, нали? Знаете какво говоря. Обаче, разбира се, има хора, които изобщо не правят такива неща и искат да си живеят животи. Затова са посетили другите страни, като Германия, Унгария, Сърбия, Турция. Не, Турция. Фак. Албания, всеки такива. Много други страни спустили, за да могат да си живеят живота добре, никой да не ги закача, да не живеят цял живот в борба или нещо такова. Разбира се, аз съм против това, против расизма, разбира се. Аз не съм расист и има хора, които не харесвам другите държави, които не ми харесват като характер, знам, че не всички са такива. Това, че не харесвам някои хора, не значи, че всички са така. Например, като мога ви кажа, че не харесвам Русия. Някои руснаци, то повечето руснаци са такива по-студени хора, които не приемат добре хората, други хора в държавата и много рязко приемат. Но не всички хора са така. Други хора са такива меки, винаги ще помогнат, ще направят нещо добро. И ще помогнат много руснаци, които са хора като българи, т.е. добри, топли хора. Има и такива, и затова не хейтя, така да се каже, всички руснаци или нещо такова. Разбира се, скъпи, това беше първият клип от каналът на Реалният живот. Сигурно ще питате, защо се казва Реалният живот? По причината, защото като погледнем реално живота, не всичко е така, както ние си го мислим, както и с расизмът. Ески приятели, ако това видео ви е харесало, дайте му един лайк, абонирайте се за новият канал, другият ми мой канал, който качвам забавни и яки клипове, може да го видите долу в описанието, както и моят Facebook, Стефан Колев, моят Instagram, Стефан Коледап и разбира се, другите ми неща в YouTube, другите ми канали в YouTube. Така, скъпи приятели, аз бях Стефан Колев и създателят на този канал, режисьор на този канал и ще се видим в другия.